Здравейте, дами и господа! В това видео ще ви представя как се прави конструкция метална с CD профили и UD профили за изграждането на таван от гипс картон. Скара на едно ниво и скара на две нива. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за канала. Така, да се доуточним. Този тип тавани, които ще ви ги кажа, те се правят в къщи, апартаменти, а не в мол, в обществени сгради и така нататък. Това е да си направите тавана у вас, в стаята, в къщата. Обяснявам ви накратко как се прави конструкцията на едно ниво. За да се направите таван, ви трябва UD профил, трябва ви CD профил, трябва ви директен окачвач. Ето го, директният окачвач. Той се захваща за основата. За него се захваща CD. Ето това представя. Ето това е директен окачвач 12,5. 10 см, 11 може да го сваляте чрез него. Окачвача какво представлява? Има три дупки. Средната дупка, която е на окачвача, тук се слага дюбел. Дали ще е анкер железен, дали ще е дюбел пирон, дали ще е звин, той се слага тук. Тези две дупки, които са отстрани, те са направени за монтаж на дърво. Когато се прави конструкция на дърво, се завиват с види тук. Няма проблем да го завивате само на едно място. В средата, тъй като е тази перфорация, която е направена от двете страни, на старите окачвачи я нямаше и се сгъваха много лесно в средата. Този не може да се сгъва. Много трудно се сгъва. Ето вижте, няма сгъване. Така не може да ви провисне тавана, когато го хване само на едно място. Няма смисъл да биете от двете страни дюбли. Те са за монтаж, когато се монтира на дърво, а не за бетон. С какъв дюбел се хваща директния окачвач за тавана? По закон, заради пожароизискванията, се хваща с железния анкер. Ето какво представлява. Той се слага така и се набива. Така. Това е за бетон, перфектен. Когато правите къщи, 50 годишни, 30 годишни, с рехава плоча, това нещо не хваща, защото много малко се разпъва. Когато правите молови, обществени сгради, болници и така нататък, задължително слага този дюбел, железния. Заради пожароизискването. Когато си го правите вкъщи, не абсолютно никакъв проблем няма да слагате дюбел пиронки. Защото той хваща много по-добре в рехавите плочи, които са в къщите. Абсолютно никакъв проблем няма. Това е един голям спор с какво се захваща окачвача. Това е. Обществено правите съжа, но трябва да ви хубав бетона. Когато имате 10 санта вар на тавана, имате рехава плоча, която няма цимент, тъй като едно време нямало цимент, няма как да вкарате и този дюбел там. Той пада. Тъй, че за всички разбирачи се прави с това в къщи, което не е забранено, не е и грешно. За да дадете нивото на тавана, ви трябват водещи профили. Ето това е UD. Това е водещ профил. Хващаме си UD-то за стената на нужното ниво. UD-то ви дава нивото. UD-та се захващат с дюбел пирон за стената. През 50-60 см се захваща UD-то. Разчертаваме през 50 от едната стена, през 50, за да сложим CD-тата. CD-тата влизат ето така. Това ви е на стената, CD-то влиза така и се хваща с окачвача за тавана. Това представля. Тези CD-тата ги слагате през 50
картона се слага легнал надълго на 2 метра. Когато си правите конструкцията, за да ви е по-лесна нивелацията, да чертаете, представете си го, тавана е окрайчен, стените окрайчени с удят. Налемерите си през 50, удрете си бляските. Може да сложите и да ги завиете. Да си нивелирате тавана, но после ги развивате. Това трябва да бъде свободно, да не е фиксирано. Удето ви е само водещо, то не носи, за него не се завива гипс картона, за да може тавана да седи свободен. Затова и тези. Завивате си ги, правите си нивелацията, опълвате си там канапи, лазери, кой както си прави нивелацията и ги развивате после, за да може да седи свободно. Така, това е масова практика, която я правим в България, включително и ние. Ако искате да сте сигурни и да я направите като хората, за да нямате проблем с клиента, се прави с ето тези скрабои. Това е връзка за едно ниво. Пускате си удетата, разчертавате си профилите, тогава вече конструкцията става по друг начин. CD профилите може да се пускат от през 60 до през 1,20. Зависи от цената. Това ще бъдат основните профили. Основните. Тя ги пускате през 60, да речем, и слагате скрабоите. Ето така се захваща. Това се сгъва и тук се бият копчета. Когато си ги направили през 60 или през 1,20, това са основните профили, които са хванати за основата с директния окачвач. Слагате другите профили през 50. Така. Ето така, с тези скрабои. Ето това представлява. Конструкция на едно ниво. Основните са ви през 60 наредени или през 1,20, а монтажните, това се водят монтажни профили, те задължително са през 50. Така, през 50. Окачвачите трябва така да си ги наредите, за да не ви пречат на скрабоите. Тук не може тук да го сложите. Скрабоите, ако са ви през 50, те ще ги директния окачвач го правите през 80, да речем. Но пак гледа да не се защити. Окачвачите се слагат единствено на основните профили. На монтажните, които са тези, на тях няма окачвач. Те трябва да са свободни. На тях не се слага окачвач. Той е монтажен, затова е монтажен. За него се монтира гипс картона. Когато така я направите, картона ляга така на 2 метра през 50. По закон от КНАУФ не препоръчват завиването за основния профил. Това е основния профил, завива се само на този, на монтажния. Т.е. това е монтажния, на него се монтира гипс картона, нали? Той ляга целият така, през 50 когато се. Завива се само тук. Така на Г не се завива. Това е по изискване на КНАУФ. Това е тавана за таван на едно ниво. Представете си го, монтиран ви удия профила, основните през от 60 до 1,20, зависи от стаята. Монтажните вече са през 50. Така, но първия профил от стената трябва да бъде на 15 см. Защото за удието не се завива гипс картон, за да може да има мърдане. Да поема вибрации, мърдания, разширявания, свивания и така нататък. Първия ви, ето тези както сега, през 15, следващия е през 50, но от стената. Трябва да дойде тук и продължавате през 50. Това е за едно ниво. Така се прави, за да се избегнат пукнатини, мърдания и така нататък. Затова не се завива за основния профил, а само за монтажните профили. Но този вид конструкция е много бавна, много работа
Но това е когато и за едно ниво и искате да сваляте минимално тавана. 27 мм профил. Да речем, може да го свалите на 4 см. Това беше за едното ниво. Гипс картона на тавана. Задължително се слага 12,5 мм дебел картон. Никъде в света не се слага 9 мм картон на тавана. Това, че е тънък, не значи, че е за таван. Той е за криви форми, по-лесно да може да се огъва. Има и 6 мм картон. На тавана слага задължително 12,5 мм картона. На 2 метра, защото по-лесно се дига. Втория вид тавани е двойна конструкция. Има два начина. Един е с удие, другия е без удие. Начина с удие. Монтирате си удието на стената, да ви даде нивото. Слагате основните профили върху удието. Ето така. Основният профил, първия, се слага на 20 см от стената. Тук ви стената, така е удието, нали? На 20 см от стената. Следващото разстояние зависи от стената. Може през, ако е по-голяма стаята, може да ги слагате през 60, може да ги слагате през 80, може и през 1,20. Зависи от товаримостта. След като сложите тези профили, разчертавате си, зависи от височината на тавана, може да ги закрепвате с директен окачвач за тавана. По този начин. Или с анкера, котвата, железния. Чрез шиша си нивелирате височината. Става много лесно. След като сте направили, сложили си окачвачите и сте нивелирали тези основните профили, следва връзката. Тя слага отгоре и ето така. Ето това е връзката. И се слагате по този начин монтажните. И се получава така. Става ето така. На монтажните ви седи гипс картона. Монтажните профили. Първия задължително от стената на 10 см. Ето тук ви е удието. Той не се слага тук, този е така. Първият е на 10 см, следващия е на 50 от стената. Следващия е на 50 тук. Първият е на 10, следващия е на 50. Тъй като за удието не се завива гипс картон. Той се завива само за монтажните профили. Тези. Когато слагате окачвача, ето тук, или котвата, няма значение, гледайте на какво разстояние ще ги слагате, за да не пречите на връзките. Защото като и тук, и няма да стане равно. Окачвачите, там се ги нагласите през 60, 70, 80. Второто ниво казахме, тези са през 50 се нареждат. Но първият е на 10 см от стената. Защото да може да завивате картона. Става много бързо, става много здраво. Това е най-добрата конструкция, която може да ползвате за тавани. Двойната скара. Но минуса е, че ви трябват минимум 15 см. Да свалите от най-ниската точка на тавана. Това е за таваните. Метала се завива с копчета. Ето ги. Копчетата. Нали, тук завивате за седието с тези копчета. Ползвайте черни с сплескана глава. За да не ви надига на картона някъде, да ви пука има едни с изпъкнала глава, те не са добри.
Черните са перфектни, белите са ужасни. Друго нещо за цедията. Ние ползваме само кнаовски. Цедето трябва да ви е 0.05 мм минимум. Когато влиза рапидата, с която завивате гипс картона, ако е по-тънък, тук ги има на пазара някакви български ли са, не ги знам, китайски ли са, цедията, рапидата превива. Тя не се завива, тя превърта вътре и по този начин ви улабва картона. Картона ви почва да се отпуска. За да ви стане качествен тавана, ви трябва дебелина на профила 0.05. Тези са 0.06. Това е магнум профил. Ние само с тях работим. За таваните. Картона, когато го монтирате, задължително оставяте до 5 мм фуга към стената. Никога не са лепи картона за стената. Картона винаги трябва да има как да мърда. Разберете го. Не се лепи, не се прави на нула. Трябва да има фуга към стените. Довиждане, приятелен ден ви желая.